Добро утро, госпожо Караманова. Ще го видим дали е добро това утро, аха? Добро друг път, прескрив макарон, сядай ти. Айди край с приказките. Приказките в междучасието. Не виждате ли, че преподавател стои пред вас, а? Багабонти с багабонти. Айде без приказки! Георги, Анастасия на последните чинове. Ей, сега ще ви пуста 5 минутка, аха? Ще ви се стъжди картинката набързо. До 12 съм проверявала тестове. Мая, защо проверявах изобщо? То двойка, след двойка, след двойка, след двойка. И тук там е някой друга тройка. Анастасия, идвай да раздаваш, да връщаш тестовете. Айде! Днеска ще ви припитам набързо, да? Анастасия, заминавай и раздавай тестовете. Какво ма гледаш? Така, записвайте нови урок. Без приказки на последните чинове, че ще ви се случи случка. Няма да повтарям. Нито съм зверокрутител, нито съм някакъв тука. Аха, няма да се разберем с вас, да? Карате ме да бачуват в отсрещната стая. Утре ще ме приказват заради вас. Записвайте. Горно-тракийска низина. Катерина и Анастасия да си затворят плювалниците. След малко ще изхвърчите от стаята. С по една двойка, по една забележка и с по едно отсъствие. Няма да се разправим само с вас. За какво ме взехте, бе? За какво ме взехте? Момиченца, бе аз какво се занимавам с вас? Я въдете по един лист. Тест неща по някой друг час, не е при мен. Айде, въдете по един лист, хич не ме интересува. Госпожо, аз нямам лист. Нямаш лист, ти да не си ми дошъл на гости тук, бе. Айде, вземай този лист и пиши. Мамо, може ли песничка за лека нощ? Разбира се, миличък. Зайченцето бяло, цял ден си играло в близката горичка с една сърничка. Мамо, може да ми изпееш една песничка за лека нощ? Бе, Георги, какво ме занимаваш сега да ти пея тука, па? Не си ли достатъчно голям? Айде. Ей, добре. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. Прополис, бял ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Айде, достатъчно ти е. Да, Снежа, да, ще правя боб яхния. Ти какво ще правиш? Мамо! Чакай, че Георги нещо пак се е развикал. Кажи, Георги! Какво прави? Ами говори по телефона с Лелет и Снежа сега. Искам да ти покажа костюма ми за Хелоуин. Какво ще ми показваш, бе? Какъв костюм, бе, момченце? Ей, Снежа, чакай, че Георги ще ми показва някакъв Хелоуин-мелоуин костюм, бе. Айди, после ще се обадя. Айди. Айди, идвай да те видя. Окей, мамо, какво мислиш? Георги! Като какво си се маскирал, бе? Като какво бе, мамо? Като най-голямото чудовище. Като тебе. Моля! Като най-голямото чудовище ли? Сега ще видиш ти комбоп яде. Сега! Ила ми тук, Оле-ле. момченце! Георги, я лад ми донеси един ключ да оправя тази проксмукачка, че нещо не работи, бе. Айде по-бързо. Какъв ключ иска? Матате! Кой ключ? Как кой ключ, бе? Има само един ключ и там. Той ще е май. Ма за какво му е ключа на къщата? Сета. Лачи, на нищо не съм те научил. Ето, тате. Ма какъв е той ключ? Аз ти казах гайчен ключ, не ключа за къщата. Ама, нали ключ? Майка ти права. Гламурник си за гламурник. Ама нищо не става от тебе. Нищо. Какво пак направи? Добро утро, ученици. Ма каква е тая воня, бе? Ма то ме лъхне тука на умрели катерици, главата ма замота. Вие тая прозорци, отваряте ли ги изобщо, бе? То направо тука мирише на хора потни след физическо възпитание и спорт. Ма то мирише на дюнери с яко на бъкън.
Чесън. Ма то мирише на чорапи. Ма нагаде продължавам. Отваряйте ги тея прозорци. То направо ми се замота главата, получих кръвно. Ви искате да ме издушите тук, аха? Много добре знам какъв ви е планът на вас, малки зверове такива. И Анастасия, извади го тоя дюнер от устата си, момиченце. Това е учебно заведение. Не заведение за бързо хранене. Да не ви дам по един лист сега да пишете на бързо тест. 7 часа е. Изтървахме закуската. Ставайте всички, ставайте! Георги, айде бе, какво правиш още в тая баня? По-бързо бе! Ей, значи ще изтървем закуската, аз за какво плащам? За какво плащам? Така, добре съм. Хайде всички! Айде, още спите! Няма за кога да чакаме, слънцето сега ще изгрее. Георги, взели чадъра. Добре, аз пари за чадър нямам. 20 лева на централния плаж, Десислава, взели кърпите. За какво си ми бе? Айде бе, вземе ги тея кърпи, тук са. Ни хубави кърпички съм взела, аз пари за шезлонги, за чадъри нямам. Няма да ходим с колата, пеша ще ходим. Бе, няма да давам излиш пари за гориво, бе. Отиваме долу в рецепцията. Закусваме, аз пари съм давала за закуска, да. Какво от това, като е 7 часа, бе? Тръгваме. Чакай, бе, водата, бе, вода без вода, къде? 4 лева е на плажа, да. Учиш мата, да. Айде. Георги, какво правиш тук, бе? Ти, не си ли намери работа вече? Аз завърших вчера. Какво ме интересува, че си завършил вчера? От днеска почваш да си търсиш работа. Де на морето, де в София, де в Пловдив, все някъде да си намериш работа. Аз няма да те издържам. Станал мъж за женене, чака още на майка си. Няма как да стане. Сашко на Лелет и Снежа вече си намерил работа на морето, работи като продавач на сладолет и си изкарва много хубава заплата. А ти още спиш, лежиш и да ни казвам какво друго правиш. Нима гледай като пули пред майка си. Почвай Jobs BG, Jobs еди-ко си, еди-що си и си търси работа. Няма да те издържам аз до 100 години. Айде! Снежо, накъдя си тръгнала толкова рано, ма? Борислав, какво да ти приказвам? Снощи в 11 часа ми сервира. Естествено, че утре в училище ще ли да готвят салата, моля ти се. И съм тръгнала сега по никое време. Гледай колко часа. Да издирвам по магазините диви калифорнийски кестени. Ни думай, ма. И на мен снощи Георги ми дигна кръвното, че му трябвало булгур за таратор, моля ти са. Беги, мани се. Не стига, че се сещат по никое време, ама им затрябвали някакви неща, дето и така с магическа пръчка да им се доставят. И то някакви скилиферчени, то ми писна вече. Така, от раз ставам аз и ми се намира всичко в хладилника на мене. Айде, Снеже, да се водим тогава, че време не остана.